Здравейте! И днес темата е: може ли енерготерапия да се прави от самите нас и за самите нас? Много хора питат: мога ли да си правя енерготерапия сама? И ако да, кога, как и доколко? Истината е такава. Да, може, но не по начина, по който си представяме. Биоенерготерапията не е просто техника с ръце. Тя е състояние, вътрешна настройка, в която се подреждат вниманието, дишането, присъствието и намерението. И да, можем да поддържаме енергийното си поле сами. Можем да освободим напрежението, да възстановим поток, да балансираме, да центрираме, да изчистим моментни блокажи. Това е нашата лична хигиена. Това е също както миенето на зъби, но на енергийно ниво. Кога е подходящо да работим сами със себе си? На първо място, когато сме претоварени емоционално, когато има напрежение в някоя зона на тялото и се усеща като болка, когато сме раздразнителни, тревожни или просто изключени, когато усещаме спад или застой, когато искаме да се върнем към центъра си. Тогава леката работа със собственото поле е напълно достатъчна. Но има моменти, в които не можем да си помогнем сами. Когато блокажът е по-дълбок, когато е стар, когато идва от несъзнавани процеси, когато емоцията е твърде силна, тогава ни трябва външно поле, външен човек, който да държи пространството, защото нашето собствено се е свило. И тук идва логичния въпрос. Трябва ли да преминем обучение по биоенерготерапия? Да, ако човек иска да разбира какво усеща, да работи спокойно със собственото си поле, да си помага по-дълбоко, да поддържа тялото си в баланс, да изглежда по-млад и енергичен. Още да използва умението и за близки, приятели или да практикува професионално. Тогава обучението е не просто полезно, то е трансформиращо. Защото това не е само техника. Това е нов начин на възприятие, нов навик на чувствителност, ново отношение към тялото, енергията и живота. И човек започва да вижда, че биоенерготерапията не е дар за малцина. Тя е умение, което се учи, развива и усъвършенства с много практика. И когато си готов, го усещаш. Тялото го знае първо. Енергията го потвърждава после. Ако искаш да разбираш по-дълбоко какво усещаш и как да си помагаш, това вече е първата стъпка към обучение. Всеки има енергия, но не всеки умее да я води. Това се учи. Има много школи, които предлагат всякакви обучения за енерготерапевти, общо казано. Но защо не става от всеки такъв? Връщаме се към предходните ми думи. Прослушайте отново записа и помислете. Къде съм аз? Искам ли да отдам цялата си любов и да помагам на себе си, на близките си, или да практикувам професионално? Ако отговорът е да, следващата стъпка е ваша. Обучение.
Скоро ще дам повече информация за обучението, което предстои – биоенергия, сила, хармония и саморегулация. И ще ви очаквам с много любов и желание да предам всичко научено от мен като биолог, биоенерготерапевт, а отскоро и невропсихолог. Отворена съм към всякакви въпроси. Следвайте ме и до скоро!